Да, това са страховете на малкото дете. Вече в днешно време ние нямаме основания за тези страхове. Те са стари и просто ни движат от нивото на този първичния ни мозък, който се запаметяват тези невербални травми, когато още не сме имали система езикова, в която да изразяваме емоции, просто стоят като усещания, приближаването и отдалечаването като вариации. И когато ние си дадем сметка, че много често правим проекция върху нашите отношения, това ни помага да, нали, те упражнения, които правихме, да се приближим към майката, да разграничим партньора от родителя, те бяха точно с тая цел, да можем вече да влезем в нов вид, да се приближим, може да е с 1% милиметър повече, да допуснем уязвимост, но един вид да не ни играе пак този така наречения архаичния ни мозък, който е запаметил детските отношения, детската травма от, нали, ще ме обземат, по-добре е да пазя отстояние. Защото любовта не може да навлезе напълно, когато ние я се предпазваме. Също